Изливали ли сте някога сърцето си в една мечта, само за да се разпадне тя мистериозно? Чувствате ли, че някаква невидима сила работи срещу вашия успех? Запознайте се с Лиам, брилянтен художник с големи визии. Всеки път, когато той ентусиазирано споделяше концепцията за следващия си шедьовър, се появяваха препятствия. Консумативи изчезваха, вдъхновението намаляваше или дребни критики отклоняваха фокуса му. Той се доверяваше на приятели, търсейки насърчение, но резултатите винаги бяха едни и същи – разочарование. Един ден, докато се подготвяше за най-амбициозната си изложба досега, Лиам реши да направи радикална промяна. Той щеше да пази плановете си в пълна тишина, тайна, прошепната само на платното му. Без ентусиазирани съобщения, без подробни обяснения на добронамерени приятели. Той просто работеше, защитен от аура на мистерия. За първи път проектът му протичаше безпрепятствено, появявайки се в света завършен и спиращо дъха успешен, свободен от намеса. Обратът. Не ставаше дума за зли намерения, а за фината енергия на неизказана завист, непоискани съвети или дори просто различни мнения, които несъзнателно отклоняваха предишните му усилия. Като запази пътуването си в тайна, Лиам защити творческата си енергия и своя път. Той разбра, че някои мечти се подхранват най-добре в тишина, далеч от външния поглед, докато не станат достатъчно здрави, за да заблестят. Вашата тиха отдаденост е вашият най-голям щит. Прегърнете силата на вашето мистериозно пътуване. Абонирайте се за Bulgarian Repo за повече прозрения за живот, изпълнен с цел.